Рискуваме ли да останем без хора, които да се занимават с пчеларство? Излишно е да напомняме колко са важни тези насекоми за много сектори, за много сфери, като цяло за нас, за нашият живот. Напоследък пчеларите имат и доста проблеми. Какви точно? Ще се опитаме да разберем именно в следващите минути. Николай Куменов вече е в студиото, председател на Федерацията на българските пчелари. Добро утро, господин Куменов. Добро утро. Сега, в крайна сметка, в последните години всички знаем, че вие пчеларите сте все по-разтревожени. Тенденциите като цяло в международен план не са особено добри. Какви са причините на вашите притеснения и какво ви притеснява напоследък? Предимно притесненията са ни от нерегламентираното пръскане на земеделски култури от зърнопроизводителите. Това се извършва с някои забранени пестициди. И най-големият проблем е с дерогацията на неоникотинидите. Това са пестициди от групата на неоникотинидите. Те са забранени в Европейския съюз. Разрешава се употребата им само при инвазия на вредители, когато не може да се направи абсолютно нищо друго. А и миналата година, както и тази година, в България има тази дерогация за тези неоникотиниди. Това са семена, които се третират, след което се засаждат в почвата. Оттам тези пестициди отиват в листната маса, както и в прашец и нектара на растенията. Това вреди не само на пчелите, на диви животни, птици, оттам отива в подпочвените води и проблемът е страшно голям. Това не засяга само, пак казвам, пчелите, то отива и в храната на хората. През меда, предполагам не само през меда, растенията, които и са третирани. Добре, ще засегнем малко повече тази тема. Но тук има едно интересно противопоставяне, което се забелязва между вас, пчеларите, и хората, които са в другите браншове на земеделието. А това са два сектора, които според мен поне трябва да вървят ръка за ръка. Едното не може без другото някакси. Разбира се, че така. Ако няма пчели близо до насъждения с земеделски култури, то добива със сигурност с 30-40% по-нисък. И някои добросъвестни и мислещи зърнопроизводители подписват договори с пчелари, като пчелари се разполагат близо до тяхните насъждения пчели и така културите им се увеличават. Ние променихме наредба 15, която забранява пръскането на земеделски култури сутрин от 7 часа вечер до зале слънце. И то това с цяло именно опазване на пчелите, но много от зърнопроизводителите не спазват този часови пояс. Като казвате, вие имате предвид от федерацията? Няколко национални пчеларски организации, федерацията, конфедерацията, съюз на български пчелари. Това предимно тези три национални организации се събрахме взаимно с зърнопроизводителите, като наредбата ни беше дадена от Министерство на земеделието и храните и както ние си я решим, така да ни я приемат. И ние след две години спорове с зърнопроизводители достигнахме до този консенсус, часовият пояс да бъде от 7 до зале слънце, да не се третира земеделските култури, точно когато пчелите са в полет и събират нектара. Казвате обаче, че зърнопроизводители нарушават. Постоянно нарушават. Всъщност това договорка ли е, споразумение ли е, какво точно? Значи това е договорка между нас и зърнопроизводителите, която вече е променена като наредба. И по закон е забранено да се пръска с авиационна техника, освен в случаите, когато наземна техника не може да влезе в насъждението. Тоест, след като има такова нещо, след като има наредба, това да означава, че би трябвало да има и санкции. Точно така. Кой обаче следи за това и има ли санкции? Това трябва да следят БАБХ, обаче много сложно. Арендаторите пръскат предимно събота и неделя на обяд. Аз лично съм се обаждал на арендатор в района на Балчик, който пръска с хеликоптер на обяд, което извършва две нарушения, хем с въздушна техника, хем през забранения часови пояс. Човека ми отговори, че какво да направи. Той всички така правят, гледа да се справи с срока си и си продължава и си пръска и си трои пчелите, въобще не го интересува. Примерно един пчелин от 100 кошера, ако е унищожен напълно, това може да стане точно в рамките на няколко часа, загубите на пчеларя са около 20 000 лева за година. Само с едно третиране нерегламентирано.
Сега, понеже тук вече намесихме и Агенцията по безопасност на храните. Това, което е добре да информираме нашите зрители, тяхната позиция, понеже още ще говорим и за тях и за техни решения, ще ви я представим утре в поредното издание на Европа сутрин. Днес човек от нашия екип ще се срещне с представител на агенцията и ще изкоментираме всички онези въпроси, които притесняват и господин Куменов от Федерацията на българските пчелари. Добре, господин Куменов, в крайна сметка аз пак се връщам към онзи момент. Сядали сте, водили сте разговори с представители на селските стопани, с зърнопроизводителите, това отзимен интерес, те гонят срокове, обаче в крайна сметка трябва да има наистина регламенти, които да се спазват. Казвате органа, това е агенцията. Събота и неделя, те какво, нямат хора, които да проверяват или? Нямат телефони, нямат и хора. Ние от доста време настояваме за национален телефон, един единствен национален телефон, на който да може да се сигнализира при случай на такова нерегламентирано пръскане, но за сега ни отказват този телефон. Също казват, че нямат и човешки ресурс, с който постоянно да обикалят и да следят това нещо. И пчеларите звънят на 112. В някои от случаите идва полиция там, спират се земеделците, които третират, но докато дойде комисия, особено когато е събота и неделя, комисията идва в понеделник и вече не може да се установи кой арендатор е третирал нерегламентирано. Тоест, заради липсата на един такъв контрол се създава напрежение вътре в секторите. Точно между така, хора, които трябва да работят по принцип съвместно и заедно. Добре, това е един много интересен момент, който ще го поставим именно пред представителите на агенцията. Да се върнем още малко към другият голям проблем, който казахте, че според вас се отразява и на здравето на всички нас. Знаем да какво приложение има. Това е един продукт, който е с доказани лечебни свойства в много отношения. Обаче ето вие казвате, че когато пчелата събира прашец от растения, които са третирани, както се казва, дерогирани са съответно семената, с така наречените никотиноидни пестициди, дума, която малко трудно се произнася. След това има проблеми. Имате ли обаче изследвания и това може ли да се докаже? Това може да се докаже. За съжаление, има само няколко проби, които са доказани миналата година. Две или три проби са доказани, че пчелите на стопанства на пчелари са загинали точно от неоникотиноиди. Но масово хората отказват да си изследват пчелите, защото една проба струва между 400 и 700 лева. И на тях някакси не им се дават, непосилно е за тях да се дават тия проби, да се дават тия пари за пробите. И в крайна сметка става въпрос за здравето. Това трябва да се докаже, трябва да се установи. Трябва да се установи, да. По принцип, февруари месец ООН излезе с доклад, че употребата на тези неоникотиноиди е напълно безмислена. Няма никакъв смисъл, но все пак водещите и големите компании, които произвеждат тези пестициди, печелят от продажбата и третирането. Тоест тяхното лоби натиска. Разбира се, че натиска и ни оставаме безсилни. В момента Европейската комисия заседава дали напълно да бъде спряна употребата на тези неоникотиноиди, без да има дерогации и разрешената им употреба. А България, примерно, тя е разрешена контролирано в някои области на страната, а не навсякъде, но количествата, които са третирани тези семена, стигат за засаждане на цялата страна. Това е слънчоглед и царевица. Конкретно само за слънчоглед и царевица? Само слънчоглед и царевица, да. Както се зна, пчелите, най-медоносното растение, това е слънчогледа. И... Добре, сега, доколкото знам, на територията на Европейския съюз имаше забрана някъде за около 2 години, ако не се лъжа, именно за такива пестициди. Те вече разрешени ли са? Те са все още забранени. Разрешават се само в страни, които има инвазия на такива вредители. Тоест да разбирам, че такъв е аргументът на агенцията, понеже по безопасност на храните, понеже тя разрешава и те са разрешени у нас. По искане на нашата агенция. Така, значи по искане на нашата агенция, у нас, въпреки забраната в Европейския съюз, има разрешение за използване на такива пестициди. Защо? Защото има повече вредители, така ли? Точно така, направени са изследвания. Миналата година бяха около Черноморието. Там се е доказало наличие на доста вредители и заради това беше разрешена употребата им. Като уж миналата година щеше да стартира само около Черноморието и някои други градове, но пак казвам, че семената, които бяха допуснати за внос в България, стигат за засяване на цялата страна. Търсили ли сте връзка с представители на агенцията? Какво ви казват? Постоянно търсиме връзка. Казват, че в момента все още се уточнява неоникотините дали са вредни за пчелите или не, което е ясно, и все пак има няколко проби, които доказват вредата на неоникотините срещу пчелите.
но ние правихме и протести, и какво ли не, от Агенцията по безопасност на храните не реагират въобще. Добре, и за това ще питаме също. Обаче има още един момент. Имате една статистика за смъртност на пчелите. И тази статистика е все по-тревожна. Тази година каква е ситуацията? Тази година, макар че зимата беше тежка, имало и доста по-тежки зими, тази година около 60% смъртността, като в някои райони се наблюдава смъртност 100%. Примерно човек с 80 коши, 80 загинали. Но като цяло 60% смъртност, такава смъртност не е наблюдавана, откакто има пчеларство в България. За първи път се случва. И как си го обяснявате? Нашето единствено обяснение е точно употребата на тези неоникотиноиди. Защото преди да бъдат разрешена употребата им, не е имало такава смъртност през нито една студена година. Добре, обаче аз също ти направих труда да поразгледам някои данни, които се водят за официални, за статистика, според които една голяма част от кошерите може да загинат пчелите и поради така не особено добра дейност, грижа от страна на самите стопани. А че ако не са добре изхранени пчелите, и това става именно през пролетно-зимният период, да. Те губят, вие сте така специалиста, знаете, губят от хранителните си запаси, ако не са добре обгрижени, може да се стигне до загуба на кошери някъде в рамките на до около 70%, казват ваши колеги. Така че това е един от вариантите, който също може би трябва да се погледне. Не, да. Вие сигурно си имате наблюдение и ще кажете какво точно показва вашата статистика, но това е един от моментите, който също не бива да пропускаме. Освен това, дори някъде се отбелязва, че ако в кошера, дали на хълта, гризач или мишка, също може да доведе до сериозни сътресения и загуба на целия кошер дори. От друга страна пък пестицидите унищожават и такива вредители. Така че тук кръгът наистина става един омагьосан. Наистина така и по принцип от скоро последните години се наблюдават доста хора, които са започнали да се занимават с пчеларство, без преди въобще да са имали понятие от пчела и от кошер. Има и грешка наистина на пчеларите, които не зазимяват правилно пчелите, не се грижат както трябва за тях. Някои пък, които са доста малко ден, но някои се занимават с пчеларство единствено заради програмите. Това има една само национална пчеларска програма. Те нямат такъв опит с пчелите, но това не е такъв голям проблем. Тоест тази част е извън статистиката, така ли да разбираме? Тази част със смъртността на новите пчелари е доста по-малка. Те дори повечето и хора не обявяват смъртност. Добре, споменахте, че се за някои от новите пчелари се занимават заради програмите. Как стои въпросът при вас пчеларите? Субсидирате ли се, подпомагате ли се по някакъв начин? Ето сега с тази смъртност, има ли някакви застраховки? Някой ще ви помогне ли сега конкретно след като отбелязате такава голяма смъртност, откакто има пчеларство у нас? Не, застраховки нямаме, субсидии абсолютно никакви нямаме. Ние сме единствените животновъди, които нямаме никакъв директен субсидии. Имаме една единствена помощ de minimis и тази помощ е при неблагоприятна година. Тя варира между 3 и 14-15 лева. Какво ще рече неблагоприятна година? Ами, председатели на пчеларските организации обявяваме, че тази година добива на мед е доста по-нисък и в такъв случай ние настояваме за тая помощ, държавна помощ de minimis, която пак казваме между 3 и 15 лева, което е абсолютно нищо. За 100 кошери това са, примерно ако е 3 лева, са 300 лева. Ти за да получиш тия 300 лева трябва да си регистриран като земеделски производител и да си платиш осигуровки 1000 лева на година. И в такъв случай много от пчеларите остават и в сивия сектор, защото няма абсолютно никакво подпомагане, сигурно, само това de minimis. И много от тях не са въобще регистрирани като пчелари, защото няма никакъв смисъл. Застраховки няма, нито една застрахователна фирма не прави застраховки на пчели и кошери. И ние си оставаме де-факто без абсолютно нищо. А също най-смешното нещо, което беше, от миналата година се промени правилата за участие по тая помощ de minimis. За да участваш за помощ, трябва да имаш фактура за продаден мед. А ти де-факто нямаш произведен мед, защото годината е била неблагоприятна или пчелните семейства са ти измрели, ти няма откъде да го вземеш този мед. И в такъв случай едва ли не се налага да купиш от комшията мед, да го продадеш, за да получиш фактура, която да предоставиш, за да получиш помощ de minimis. Аз някакси не схващам тук логиката. Да, малко логиката. Е сложно, няма логика. Трябва да имаш продаден мед, за да получиш de minimis.
това се променя от миналата година. Ами ако нямаш мед, какъв мед да продадеш сега? Точно това е, че тази помощ се отпуска, когато годината е била неблагоприятна и се предполага, че ти не си произвел нищо. А де-факто изискват да си продал мед, за да получиш тази помощ. Очевидно парадоксите тук са повече. В крайна сметка какво става? Ще обявявате ли годината за лоша, за сега има ли такива индикации? Да, със сигурност. Тоест 2017-та? 2017-та, да. Ще бъде обявена за лоша година сигурно, ще поискате такива компенсации. Да, ще настояваме за най-високото ниво на De Minimis. Какво става с добива? С оглед на тази смъртност, какви са очакванията? Какво ще се случва с цените? Ами, след като смъртността е 60%, значи и добива би трябвало да е 60-70% по-нисък. Това неминуемо и на едро ще се предлага доста по-малко количество мед, както и на дребно. Голяма част от пчеларите си продават меда на дребно в буркани по пазари или на комши и приятели, в малки магазинчета и същевременно те ще дигнат цената със сигурност. Значи един буркан мед, аз прогнозирам, че тази година ще се продава минимум за около 10 лева на дребно. Миналата колко беше? Миналата средно е около 8. Тази със сигурност ще бъде на дребно 10 лева. Меда на едро и тази миналата година, за тази година все още не е ясно, но миналата година беше много ниска изкупната му стойност заради предлагането на украински мед на пазара. Също друг проблем, който има и в България, е и вноса на украински и на китайски мед в България. Дори полски също. Да. Поглеждайки информацията, ми направи впечатление. Също и от някои руски територии се внася мед. Украина предимно, той се бурканира тук. И освен, че се продава в България по магазините като български мед, той също така се изнася и на Запад и в други държави, пак като български мед. Значи украински и китайски се внася тук, бурканира се и се изнася като български. Цената на миналото лято на едро на украински мед беше евро и 90, което се предлагаше в Европейския съюз. И това срина неминуваме цените и на нас пчеларите за наедро. А да разбирам ли, че българският е по-качествен, след като казвате, внася се тук, бурканира се и се издава? Да, точно за това се внася и се изнася, защото български, румънски и сръбски мед са със сигурност най-качествени в целия свят. И това е заради огромното разнообразие на медоносна растителност. Само в България има 3800 вида медоносна растителност, докато в близки до нас страни, там количеството на тая растителност е доста по-ниско. И примерно Германия, Франция, Италия купуват наш мед, овкусяват си техния и си го продават пак като немски мед. Ние дори нямаме българска марка мед, която се предлага в западните държави. Е, това е също много сериозен въпрос, да, върху който трябва да се помисли. Освен всичките останали проблеми, които си имате, сега чувам и за такъв дъмпинг, да, който ви се прави. Е, в крайна сметка, какво ви кара да се занимавате с пчели? Ами преди години, преди да има този проблем с китайския и украинския мед, цената на едро горе-долу си беше добра. И от 100 пчелни семейства, един човек сам, примерно, без семейство, ако е, сам може да се издържа. С семейство, 200 кошер, преспокойно си държат цяло семейство, но заради срива на тая цена заради Украина, вече става все по-трудно и непосилно и някои от хората прибягва до там, че си продават пчелините в момента. Има реален риск за сектора. Да, да, има реален риск. И лошото същото е, че когато участваш по националната пчеларска програма, ти имаш брой кошери, които трябва да поддържаш в срок от 5 години. И след като си бенефициент по тази програма, ти нямаш право да намаляваш бройката. И когато ти загинат пчелите вследствие на нерегламентирано третиране, дали с тези неоникотиниди или арендатори, които пръскат в забранения часови пояс, ти по някакъв начин после трябва да си наваксаш тия загинали семейства. Вадиш го от джоба. Вадиш пари от джоба, за да си купиш нови. Добре, сложна ситуация. Времето обаче, за съжаление, приключва. Имаме много въпроси. Затова продължаваме да следим какво се случва. И както разбрахте, поставяме всички тези въпроси и пред представител на Агенцията по безопасност на храните. Утре ще чуем и тяхната позиция. Това е положението към този момент. Благодарим на нашия събеседник Николай Куменов, председател на Федерацията на българските пчелари. Вие останете с Европа сутрин. След малко прогнозата за времето припомняме и продължаваме последващите теми, които сме ви подготвили за днес.